Здравейте! Отново днес ще поговорим на различна тематика. Днес ще ви покажа едни хубави клинове държачи. И те са само изцяло за дърворезба. Това първото нещо, което ви прави впечатление от цялото това нещо е тази чугуна поставка за дърворезбите. Това е на Veritas. Виждате как е направено изключително тежко. И това си е подходящо за такъв тезкиях. Ако нямате тезкиях, то си имат тези направени с винтовете си за фана дървото. А това нещо е да се затяга този държача. Това нещо е една дърва от ученическите ми години, но съм е сложило да ви покажа. Тя още не е завършена. Това е тук, с некои си има за гумене пръстен, но това първо ще ви покажа ако сте решили някакво дърво без скулптура да правите, това нещо се слага вътре в това цялото, защото токато си влезе в дупката, тя е една втора и това е отдолу под нея. Съответно това нещо се захваща и тя тук се ляга върху това нещо цялото, върху шайбата. Сега ще ви покажа как се прави. Защото сега нямам такава. Та да обикновена, за да се сложи с винтовете. И то е направено специално точно за такова. Сваляме. То е изключително това. Парчето е много груба. Но няма значение. Важното, че върши работа. Изваждаме това нещо. Тук, първо в дупката. Кака, кака, да, така. тука тук послагаме в дупката. Те трябва да легне плътно. И тук както се вижда, и се заключва. И от долната страна трябва да се хване, за да легне перфектно. И сега момента аз я навивам, затова не ме виждате, или да кажем да захващаме. След като сме го захванали, вече не мърда цялото. Просто не мърда. Така, с това нещо. Освобождаваме държача и това нещо, примерно, ако искате някакъв а, блок да хванете или да с това нещо, примерно, както в дубките. ако е по-широка дупката, това тук трябва да влезе, този клин. И това нещо, когато стигне в дървото, и оставиме около 5 мм до 1 см. И с това нещо се захваща дървеното парче. То е така, се захваща, както се виждате тук. И после се затяга. И след като е готово, слагаме го тук. Само, че това е малко трудно така. Трябва много сила да се прилага, за да стане. Господи това нещо го затягаме. Така, и то като се стои нали, предмета, можете да го работите от всичките едно страни. Можете да го освободите. Може така да бъде. Ако е такова бемище има такива като напатици които да ще ги виждали, предполагам, по книгите. Тук се захваща. Така, може и тук и така да се захване. И е много удобно за работа. Но имайте предвид, че това нещо не се продава в България. И вече не му помня цената, колко я е, е, е купих. Но си спомням, че не беше ефтино. Това върви и е, с, с това нещо. Аз покупих от цяло комплект. Иначе по-отделно се продават. Това беше отделно. Аз покупих допълнително. Но тия на верите, имат някаква странна политика. Всичките чарколяци да се продават отделно. А всъщност, да кажем, слагаме го това. Този гумения пръстен, където и тук, го ограничава. Това са за да се не потъне надолу. Затягаме и както виждате това е една такава незавършена стара резба. Но аз ми покавам нагледно как е хванато. Виждате тук, захванете се хванете с винтове. И тук по принцип те може да варират различни. Има и по-големи плочи, такива. Има и по-малки. Но да, аз съм си работил с по-малки неща и затова съм си взял по-малка плоча. Но сигурно може би по-нататък ще взема по-голяма плоча. И това е хубавото, че може да се завърта навсякъде и с този гумени ограничител не му позволява да пада рязко така надолу. Защото, нали, като го освобождаваме, той има пружина, която се вдига в него. И това трябва да се избута, както виждате тук. Избутваме и после се вади. И ето, вече сме готови. Така. А, така. Това беше. А, има и друго нещо ще ви покажа, са само трябва да го свалим. малко по лесен начин има. Не имате предвид, че това са скъпи неща. Вието ви се изискват сериозни инвестиции на пари, но няма как. Ето сега ще ви покажа как изглежда. Това е такова, да му казва тръбарско менки ми. Другото нещо, това което виждате, пак е за дърво ръба, както ви показах. Само, че а, избирате някакъв а, блок, да кажем, а, някакъв дървен блок. Там секунда да ви покажа. Това е примерно някакъв дървен блок и просто пробивате тук в дупка вътре и с това нещо се вкарва и като се вкара в край вътре на блока тук има две движещи части, които се движат и те плътно, като, значит, както е вкарано в дупката и като се завърти отдолу това нещо това е отделно това е самостоятелно, не е с винта значи тази вратката вътре Виждате, тя няма нищо общо с винта, тя вътре се движи. И както виждате, те я затягам и виждате как се разширяват тези. Челюстите се раздалечават и се захваща плътно в дупката. Нали, в дървото. А това нещо се захваща долу под дупката. Само ще е отпусна. И то се слага само от долната страна. Ето, резултат изглежда. И просто на долната страна. И толкова да се вдигне. И после долу с перчатката да се затяга И то изглежда лесно, ама не е много. Лесно и бързо, ама става. Перфектно е за Но някои колеги с а, винтови им пирани долу киковат. Но има различни начини. Аз съм взял това е по-елементарно. Това се слага на една дървана дъска. Това нещо, когато искате да правите някакво животно, значи това нещо се пробива тук в средата, дупката. Фила, и където се вкара с това нещо отдолу се презатява. нали? А отгоре, отгоре. Нали, е клиновитно, както виждате. Пробивате някаква дупка тук. И е просто, най-обикновена бургия. И просто се затяга. И най-широката му част се захваща перфектно за дървото. И това аз даже не го пипам с пръсти, защото много режат това нещо. Тази резбата. Тя не е както тази обикновената резба, която тук си я завиваме. Това е много остро. Тук и можете да се порежете. Защото и за това има за цел. За да хване здраво дървото. Защото иначе ще започне да, да мърта насам на там и няма да можете да я захванете. Тотало. Но, що взето, бих казал, че това са нещо като скъпи играчки. За някой можете да са скъпи играчки, но за мен не защото това са наистина много полезни приспособления. Значи те са, да ви кажа, в училищата по дървообрабатване, специално за дърворъзба, не съм виждал да има такова. Да има. Такова нещо се шарнира, подвижни, както се вижда тук. Само но, единствено има проблем, че гумата тук се изплъзва. И трябва много внимателно да се затяга, защото има опасност да се скъса опладнението. И затова никога не го оставяйте за техното, а само го освобождавате и това се вкарва вътре, гумен е Но ну, тук, но ну, те си тук българи са достъпни тия гумените пръстени. Но за едно време аз от маркучи съм рязал гумен пръстен за опладнения, защото имах едно такова по-старо и то беше с сплъдно но сега новите са с ребра за по-голяма дравина както си виждате добре е направено идеално, само че тук малко съм го ударил, не е фатално но килограмите му не са леки но ще ви кажа, че и другото нещо тук може да се обели боята то е нормално, защото детайла, който е, е, захванат за това нещо, се случва да го обели. И така, че не е проблем. Но, но идеята е да държи драво. Но трябва и целият плът да е захванат драво. Защото не че няма да стане. Тук другото нещо, тук пак е остро това, затова не го пипа много с пръсти. То е същото, но същия принцип както обикновено. Само, че това е по-скъпо и професионално, това е любителско. Но имайте си предвид, че тук в България такива работи не се продават и никога няма да се продават. По причина, е, че тук а... носителите нямат интерес, защото една, че това няма да се продаде. Но аз казвам, че ще има интерес и ще се продаде. И това е така. Другото забравих. Това нещо е с глечен ключ в дупката. Се навива първо и после се презетява това нещо и няма мърдане. И тогава се слага в това. И забравих да кажа, че тук има направени желеба в гаечен ключ. Та принцип всичките са на верита. Така са направени тези. Ей, то е малко остро тук, защото са го Не са е, полирали. Но че, Перфектно и за любителско, и за професионално. Но това трябваше да го има и в гимназиите по там. Защото с това много по-лесно се изработват нещата. Но трябваше да купата. Аз, когато бях ученик, нямаше такива работи в училище. Не, просто нямахме такива условия. Нито нормална материална база. Някакви стари буглуци се спалвате, а сега обаче ми не, вилата, ми остана една голяма перчатка с такъв а, голям винт. Там обаче ми остана на вилата. Не, сега трябва да я потърся да ви я покажа. Тя също не беше ефтина. Скъпа си беше. Но като имам време да отида до вилата, ще я донеса да ви я покажа с удоволствие. А, другото приемливо е за българския бюджет стават тези неща. Защото ако сте решили да правите малки човечета, джуджета, гномчета, такива, това е за вас мето. Те му казват разбарско ме. Е. Други казват стяга. Няма точно име такава дума на български език, но му казваме или стойки, или такова, защото те го пишат така сега. Карвар Вайс, нали? разбарски менгеме. Е, другото нещо е правено в е, Канада, защото те само там е, имат е, производство. Продават се в Европа, но не и в България. Не трябва съответно от Европа някой да ви донесе. Но имайте се предвид, че това не е безобидна инвестиция. Е, трябва когато да се работи и да се влагат пари в това нещо и да се избиват. Това е това Ако няма поръчки, ако нямате поръчки, ми да се си купувате това. Но аз някой ден ще ви покажа как да си направите с дърва на стойка и с обикновен винт Так, стават нещата. То е много зависимо, като имам време. А другото, какво ще ви кажа? Няма други методи дезертяване. Преди години аз трябваше да правя една скулптура, на ни голяма. И нямахме още тия работи. Я трябваше да купя и такова анкерен болт. Или с коларски болт също съм правил. Но с анкерен болт. Пробивам някаква, примерно дупка в машините или тях. Слагам го на болт. И трябваше вътре. Да го захвана с картон или с си силикон отвътре вътре, дърваното парче. Зависи кой както го направи. Или слагахме гайки вътре, ама само че тия от дългите не е, от къщата. И залепваме силикони, слагаме на нещото, върху тискаха или маса, след фото имаме под ръка. И става голямо затягане с гайчен ключ, неудобно, непрактично, но здраво се държаше. И нямаше не обаче. Мина му, че като се завърта, трябваше всеки път да се отпуска гайките и пак да се затягат. И да се навежда по масата, но не кой е по една колко работа. <звърт> и това е от мене, Така че до следващия път ще ви покажа и други интересни неща, свързани с тяло с дърва ръйба. Това беше мен за днес. Чао, чао.